Три нови центъра за настаняване от семейен тип ще заработят в Русе. В тях ще бъдат настанени общо 42 деца, от които 36 увреждания от специализирани институции и 6 места за деца от общността. До средата на декември ще бъде нает персонал от медицински и социални работници, които ще осигуряват 24-часово обслужване. Проектът е със срок 14 месеца, като първите 3 месеца са подготвителен период, т.е. това, което каза и ръководителя на проекта, ще бъдат подбрани специалисти, двама социални работника, които ще направят методика за подбор на персонала. Ще има двама психолози, един медицински специалист, един рехабилитатор. Този екип ще обходи посочените от Държавна агенция за закрила на детето институции, където са настанени децата, с препоръка да бъдат преместени в Русе, за да направят актуална оценка на тяхното здравословно и психическо състояние, емоционално състояние, и те ще дадат всъщност обратна връзка с експертно становище как ще бъдат транспортирани децата. Очаква се до края на декември трите нови къщички да бъдат оборудвани според нуждите на децата.